Обръщам се към Негово Светейшество Българския патриарх със следните думи. В училище, в уроците по родинознание научиха, че българският народ е оцелял и се съхранил след 500 години османско робство, благодарение на вярата, православната вяра и на Българската православна църква. И в тая връзка искам да попитам защо не се вземе някаква позиция за това, което се случва в момента и атаките, които се случват срещу човек, който съгражда с двете си ръце, православен християнин е и ходи безвъзмездно да се труди в най-големите български светини, Зографския манастир. Се каже ясно, ще са натемосвали, осамнали ще се вика. Сега нека да ви се представя. Казвам се Димитър Момчев и съм бивш корумпиран граничен полицай. На 20 години моят вуйчо генерал Кирил Радев, тогава шеф на Националната служба за борба с организираната престъпност, ме сложи като парашутист да работя на летище София в спортен контрол и ме остави да се оправям сам, да се уча да крада и да обирам хората без някакви конкретни инструкции. Това не се прави, това се прави. Съответно там правих огромни престъпления. Обирах хората. Най-странното е, че хората с усмивка даваха парите си. През умни минаваше да се оплакват и да се жалят. Вследствие на тия откраднати пари, всичките отиваха за наркотици, алкохол, разгулен начин на живот и доведоха до едно тотално пропадане. Когато най-накрая се намери един смел гражданин, разбира се, на чужда държава, да пусне сигнал срещу мене, и се проведе разследване поради някакви зависимости и връзки между моя вуйчо и Бойко Борисов, тогава главен секретар на МВР, той ме прати директно при него да оправим работата. Аз обаче се успах, понеже що па не. Има приет Цветан Цветанов. До ден днешен съм му благодарен за решението, което взима, да ме прати на репотбор и да ме махнат от това гадно блато на корупция и безнравственост. Достойна постъпка. Изправям се тук, за да кажа, че аз съм престъпника, а не човека създал това нещо зад гърба ми. Мене разследвайте. Направете комисия за мене. Аз съм едно от най-долните проявления на шуробаджинащината, на тънките сметки, на това да оправиме детето, да вземе доходно място, да захлебва за сметка на държавата. И се бях превърнал в най-отвратителното същество, което някога съм познавал. Дойдох, за да кажа, че заставам до Ивелин в неговата борба, която аз поне 10 години започнах да водя, най-вече за спасение на собствената си душа, да изкупя греховете си, но борбата срещу
безнравствеността, корупцията, дерибейството, местния феодализъм, всички нисши страсти, които се вихрят тук на тази територия, на тази свещена земя. Призовавам да бъда разследван, да бъда осъден, да си платя за престъпленията. Аз, истинския престъпник. Дълги години душата ми страдаше. Намерих покой на едно място, което получих сила, за да мога през 2015 година, след като бях по църкви, манастири, Зографски манастир, търсих начин да успокоя душата си, да служа на Господ, за да изпрося милостта Му за всички грехове. В 2015 написах писмо изповед до тогавашния министър-председател господин Бойко Борисов, в което му описвах кой съм, какъв съм, какво съм правил, всички най-долни постъпки. И тази истина, която признах за себе си, даде началото на освобождението ми от самия себе си. Да погледна дълбоко вътре в тъмната си гадна душа и да почна да я спасявам. Съответно отговорът беше: благодарим ви за писмото изповед, съдържащо тежки, трудни житейски прозрения. Поздрави, Министерски съвет. Съответно пуснах писмото до Народното събрание, ходих лично до болницата, в която работеше сестрата на господин Бойко Борисов, и ѝ дадох писмото лично, след като се върнах след няколко дена да питам дали е получила отговор, защото аз очаквах отговор. Наивно. Тя тогава се скри. Впоследствие реших, че за да стана нормален човек достоен, човек, който да може без да се срамува от себе си да се погледне в огледалото, започнах да се изправям срещу това, част от което бях цял живот и в което ме превърнаха моето семейство, обществото. Не е без моя помощ, разбира се. Така в един момент се стигна до периода, в който започнах работа като инкасатор ВиК в едно село, Ново село Видин, в което село 10 години аз се опитвах и успешно се отървах от всичките си зависимости. Научих се на труд, на съзидание. Като инкасатор ВиК хванах кражби, уличих в кражби самото ВиК, снимах видеоклипове, документирах, сигнализирах прокуратура, Министерство на регионалното развитие, начело с тогавашната министърка. В момента, в който ги сигнализирах, от ВиК ме извикаха и ми казаха: ти защо се обаждал в Министерството? Какви са тия работи? И викам: вие вършите престъпления. Ами тогава пише обяснение. След няколко обяснения ме уволниха дисциплинарно. Напълно незаконно, разбира се. Самите хора от Ново село, тези добри хора, които и Вилине, братко, искаш да спасяваш тия хора, да ги променеш тях,
Мисля, че може да успеем, макар и да ми звучи супер невъзможно, но аз съм оптимист също като тебе, идеалист също като тебе. Но тия хора написаха подписка и се подписаха, че не желаят да има такъв инкасатор, който да вкара в ред всичките отчети, да направи нещата да вървят по законен ред. Не. Някои от тях в една тъмна нощ дори дойдоха и ми хвърлиха камъни в къщата, в която живеех. Стъкла, камъни, всичко влетя в леглото, докато спях. Да, наистина се опаших за живота си и след една седмица през Влашко от Крайова си взимах самолет и заминах. Сега съм в Германия. Там живеят същите евроатлантици, каквито живеят тук в България. Само че там аз такива гадости, каквито тук съм виждал и съм живял, не мога да видя. Защо нашите евроатлантици са по-различни от тония евроатлантици, към които се натикат. Да сме като тях, да изповядваме техните ценности. Обръщам се към патриарха, към всички митрополити, свещеници, да излязат с позиция за това какво се случва в България, за безразсъдността, която се шири, за атаките срещу човек, който съзидава, който на дело притворява това, което е писано в Евангелието. Да уподобяваме Бога и да създаваме също като Него, да твориме. Обръщам се към българските кметове с призив да се реализира идеята за създаване на национално движение за възраждане на българското село. Нека тази идея да бъде подкрепена от кметове на малки и на големи общини, да бъде подкрепена от духовенството, за да може българското село да се възроди от младите хора, по примера и по почина на това, което се случва тук в община Ветрен, това, което се случва в Неофит Рилски. Примера вече е даден. Първият камък е положен. Да продължиме да създаваме и да се изправяме смело с истината срещу тези, които са ни поробили. С доходна работа, с заеми, с влияние и с всеки други дребни, тънки, сметкаджийски облаги. Подкрепям и заставам до Ивелин Михайлов с името и с лицето си, с делата си, тъмни и не толкова, и продължавам борбата заедно с него. Благодаря ви.